Какво става, хора? Днеска ще показваме едно от най-добрите повторения на Sugar Rush, което сме имали. Пожелавам ви приятно гледане. Ето го и ретригера. Този ретригер на Sugar Rush е толкова важен за един хубав бонус. Тук сега имаме и червени, доста червени и оранжеви. Добра вратка. Оранжеви и лилави. Звездите фащаме да дигнем множително малко там. Още червени на хубавия множител. Дигаме го вече 16. 7 вратки остават. Имаме червени отгоре, които нямат много множител. И втори ретригер. И тук вече знаем, че работата е много сериозна. Точно там долу дясно трябва да печалбите, имаме по 32. Бонусът дори още не е избит тук. Тук не излага за ретригер. 7 вратки остават. И супер вързана линия. Фащаме звезди. Имаме по 128. Още една 128-ница. Вече сме на 200. И още един ретригер. Три ретригера до момента. Имаме оранжеви след това. Лилави. Тук всяка вратка вдясно е топ. Само от оранжевите 165 зони. Триста от оранжеви. Звезди дали ще паднат? Ето ги звездите. Червеничко трябва ето тук. Нямаше червеничко обаче. Топ символа. 2300. Sensational. И тук много викане да го даде. И няма обаче. Топ печалба. Викане още, ретригера го няма. Имаме цели 4 вратки. Едно и две записи. Искам само да завлежиш колко 128 има. Пълно с 128.
тук вържи ли нещо? Оп, 800 лева запис. И последна вратка, но празна. 2400 X, залог 480. Печалба 11 кила. Благодаря ви, че гледахте. Това бях аз, Perfect Slots. Желая ви късмет и успех!